Здравейте! Вие сте в първият епизод на нашия Space Podcast. Аз съм Йоан, при мен са Мария, Кристиян и Моника. И днес ще си говорим малко за това, защо младите трябва да бъдат активни, какви са темите, които ни интересуват. И този подкаст се случва в следствие на това, че бяхме в един проект в Дъблин и участвахме по програма Erasmus+. И ви предлагам да започнем с темите за днес. Например, младите и политиката. Участие или апатия според теб, Мария? Бих казала в последно време особено със сигурност участие, но е важно да се замислим съответно и от какво е породено това участие. Нали, в следствие на какво младите са се заинтересували толкова много от политиката, дали това участие е информирано, на база на какво е информирано, и смятам, че това е доста добра отправна точка за дискусията като цяло. В моите очи това участие е страхотно, защото, както напоследък виждаме, избирателната активност е страшно ниска и трябва все повече млади хора да се интересуват, но трябва да се интересуват истински, трябва да има информирано участие, някаква база, на която да се основават възгледите на младите хора, която просто трябва да е изградена на съответно солидни факти. Не знам колегите какво могат да кажат по темата. А какви факти визираш? Просто трябва да се чете повече, да се информира, защото в крайна сметка и да не се информираме само от социалните мрежи. Да, това е страхотно нещо за реклама, до информация като вторичен процес, но като първичен трябва да се извлича информация не само от социални медии, ами и от по-конкретни случки и всеки да има някакво критично мислене, с което да може да обработи съответно тези факти, нещата, които възприема като факти. Кристи, какво мислиш по въпроса? Младите сами по себе си участват на много нива в живота. Тук ние заговорихме в началото за политиката и въобще в обществения живот, но всъщност ние още като ученици и като деца, посещаващи детска градина, малко или много участваме в училищния живот, в взимането на решения. Предполагам, някои от нас сме били членове на така наречените ученически съвети, където пък се взимат решения за това как да се управлява до една степен училището и какви събития да се случат, например. И когато ставаме на 18 години, вече от нас се очаква да сме и политически активни, да участваме в политико-икономическия живот на страната. Само че тук има за мен лично едно голямо но, и това е липсата на подготовка в училище от една страна и в семейната среда. Някак си се очаква, че когато ние навършим пълнолетие, ще сме абсолютно осъзнати и снабдени с цялата информация за това какво се е случвало преди нас. Не само за партиите, които участват в политическия живот, въобще и за всички тези процеси, които ни съпътстват, било то приемане на бюджет, защо той е важен и как ни се отразява на нас самите, защо решенията в парламента имат пряко отношение към начина ни на живот и така нататък. И аз всеки път, като говоря с приятели на тая тема, стигам до момента, в който давам за пример онзи много хубав на ниво идея учебен предмет, който беше въведен преди няколко години в образователната система. Добра идея, но лошо изпълнение, както много неща в България. Имам предвид гражданското образование. Нещо, което навлиза в програмата на учениците едва от 11 клас. Голяма част от нас тогава вече сме и пълнолетни и някакси очевидно образователната система смята за достатъчно ти да започнеш да трупаш тези ценни знания и умения веднага, щом навършиш пълнолетие. Не, за мен това трябва да се прави още от най-ранна детска възраст и би ми било много любопитно да си поговорим според вас какъв е начинът, така че ние като младо поколение и млади хора да сме още по-активна част от живота на нашите общности. Мони, с Кристи говорихме за училищния живот и за това по какъв начин всъщност започва нашето образование и нашите информирани решения. До какво ниво според теб тези структури като ученически съвет, като училището като цяло, като организация, може да ни подготви и да ни предостави необходимата информация, за да може да се справим по-натам в живота и във всички решения, които трябва да взимаме?
За мен като цяло ученическия съвет, студентския съвет, после така нататък такива тип организации за учащите се са на практика страхотна идея и могат така да помогнат много с това да свикнем как реално се случват нещата, но в същото време това, което всъщност Крис до сега коментира, е, че няма как да знаеш как да го правиш всичко това на практика, ако ти теорията не разбираш, ако нямаш образованието. Сега за детска възраст не знам колко съвсем от мънички разбираме, но пък за мен има един момент, в който деца на по вече 11-12 години трябва да имат гражданско образование като предмет, разбира се с така доста по-структурирана програма, доста по... Упростена. Да, упростена и с изпълнение, което да няма наклон към една, към друга страна. Тук говорим прямо чисто политически. По-скоро това, което и ми каза в началото, фактите да се дадат и всъщност какво се изисква от нас, какви са ни правата, какви са ни задълженията, реално какви са последиците от нашите решения в участие като цяло, било то после като пораснем в обществото, после изборите, които правим, така че... Да, аз в продължение на Мони искам да допълня, че както аз започнах темата с младите и политиката, нали, няма нищо лошо да има млади хора в политиката. Това напротив е напълно добре, защото трябва да има един свеж поглед, но този свеж поглед в крайна сметка трябва да има някаква основа зад себе си. Така че ако се започне с по-ранно гражданско образование, 11, 12, 13, 14 годишна възраст, където вече, когато в крайна сметка ти имаш лична карта, може би трябва да започнеш да мислиш и за личността си, какви права и задължения има тя и така нататък. И смятам, че това може много да допринесе и младите, които на по-нататъчен етап искат да се включат в политиката, ще могат да го направят много по-адекватно, информирано и хората няма да имат този предразсъдък към тях, който се случва в момента, който предразсъдък аз лично също разбирам, защото в крайна сметка в момента, ако ние влезнем в каквато и да е форма на политическа партия или каквото и да е, ние нямаме този бекграунд, тази хубава българска дума, нямаме тази опора, на която да може да стъпим сигурно и да защитаваме толкова уверено възгледите си, когато ние не сме видяли ползата от правилно изградената система. Сега много е клиширано, даваме пример с Западна Европа, но тук имам чудесен такъв, свързан с това колко рано е окей да започне да се преподава и предава това гражданско образование, тъй като това е умение и знание, което се предава не само в училища и от родители, връстници, приятели, въобще средата, в която растеш. Спомняте си всички 2020 големите протести срещу тогавашното правителство. И имаше един репортаж на германската национална телевизия, германската БНТ, анимационен репортаж, който разказваше на германските деца за протестите в България, защо в България има протести, срещу какво се протестира и защо хората са недоволни. Това беше 2-минутен репортаж, анимационен, под формата на филмче, очевидно е предназначено за деца не по-големи от 10 на 11-12 годишна възраст. Щом германците смятат за необходимо да информират своите деца защо в България протестират, нали, очевидно е, че ние сме твърде назад в това отношение. И в скандинавските държави също това се преподава от много ранна възраст. Да, не е от първи клас да им заливат с информация за партии, за гласуване и така нататък, но самия факт, че децата там имат до някаква степен възможност да вземат отношение по начина, по който да се случи техния ден, какви дейности да имат. Това също е форма на участие, която на по-късен етап в тяхното израстване вече прелива и в взимането на по-сериозни решения. Добре, благодаря ви. Последни 2 думи, за да затворим темата. Да ви попитам, добре, казахте какви реформи трябва да се направят, споменахте за това каква активност всъщност трябва да предприемат гражданите, а всъщност по какъв начин може да се въведе тази реформа и какво могат да направят младите, за да се случи всъщност промяната? Мария? Това е много сложен въпрос наистина, защото
Знам ли, тук говорим за много изосновна реформа, не говорим за реформа, просто влизаме, спорим с бюджета, махаме 10% данък дивиденд. Това е реформа, която трябва да се случи още на училищно ниво. Там, както знаем, много трудно влизат абсолютно всички реформи и изискват, разбира се, и много допълнителна работа, като за да работи правилно този предмет гражданско образование, трябва да има и съответните професионалисти, които да го преподават неутрално, адекватно и възможно достъпно за учениците си. Да. Благодаря ти. Ако си направим едно проучване вътрешно, моят учител по гражданско беше учител по география. Знам в други гимназии учителят по гражданско преподава и по история, и по философия. Моят беше футболист. А това навежда на мисълта всъщност какви трябва да са по образование тези преподаватели, които водят този предмет. Мони? За мен абсолютно преди всичко педагози, все пак трябва да са хора, които да разбират как да предадат съответните теми на учениците си. Политолози също, хора с реално образование в сферата, които знаят за какво говорят, а не просто от обща култура, така да заобикаляме темите, а да нямаме представа как да изкараме фактите черно на бяло на децата и в същото време да обясним по начин, по който те да разберат, да усвоят всичката тази информация и после да могат да я приложат на практика в живота си, в участие в такива правосъвети и така нататък. Аз този пример го дадох, защото след въвеждането на гражданското образование се появи необходимост от такъв тип учители. В България няма хора, които са завършили конкретно за да бъдат учители по гражданско образование. Та съответно на тези хора, на които им беше необходим 2-3 часа към хорариума за седмицата, им беше добавен и часа гражданско образование. Някакси това е от една страна придатък за самия учител, от друга ученика, познавайки господин Иванов, примерно. Не говоря за конкретен човек като господин по география. В момента, в който той влезе да му преподава гражданско образование, този час се приема от самото начало като такъв свободен час, не бих казал, но една идея по-неформален час от останалите предмети. Част на класа. Нещо като част на класа, абсолютно да. А има ли реално влияние гласът на младите? По какъв начин всъщност според вас е изразено в общественото пространство значимостта на младите хора за взимане на най-различни реформи, за започване на различни младежки политики? Мони? Мисля, че влиянието на младите хора като цяло го видяхме и на съвсем скоро миналите протести от зимата на 2025 година. Факт е, че в момента, в който предо там, наистина можем да се мобилизираме и така с активно участие, било то на протести, било подписки, каквото и да е било, можем наистина да окажем това влияние, но трябва да имаме и хора на власт, млади хора на власт, които да могат да вземат тези крайни решения и да има някакъв ефект от това, което правим, всичката тази активност, която така се опитваме да предприемем ние. Спомена за активност, всъщност имаше ли резултат от тези протести според вас? Какво се промени? Конкретен резултат имаше. Правителството подаде оставка. Бюджетът не беше гласуван във вида, в който беше първоначално предложен. Дали имаме резултат? Очевидно да, има някакъв. На мен ми се иска тук да вмъкнем и момента, че някакси стана много модерно, особено през последните месеци, младите да бъдат така побутвани напред. И в много от случаите ми прави впечатление, че това се прави само защото е модерно. На втория план хората, които го правят, допускам, че не вярват истински, че младите биха могли да направят някаква промяна. Правят го само защото това е тренда в момента. Добър пиар. Да, буквално стана модерно за няколко седмици и заради TikTok вълната в началото на декември да бъдеш на протеста и да си част от политическия живот. Нещо, което допреди този момент не беше толкова популярно. Аз като човек, който още от ученическите си години се е интересувал от политика и е следил новини и така нататък,
Не беше много готино сред приятели да се говори за протести, за правителство и бюджети. Декември месец това беше една от така най-обсъжданите теми, наред с други скандали, които се случваха паралелно в САЩ. А може ли това да се обяви като единичен случай според вас? Защото да, всичко гръмна изведнъж декември месец покрай тези протести, но дали имаше дълготраен ефект? Продължиха ли тези дискусии сред приятели и сред обществото? Запази ли се тази модерна, както се изразихме, тенденция да се интересуваме всъщност от това, каквото се случва в държавата ни, Мария? Аз първо да кажа, че наистина протеста, който се направи, няколкото протеста, бяха страхотна идея, но, уви, имам, може би нереалистично, може би негативното виждане, че сигурно около 50% от хората, които са били там, не са напълно убедени за какво са били. Хубаво е да се покаже, че има маса. То е хубаво дори ако 1% от тези хора, нали, в крайна сметка са с ясна мисъл и идея какво трябва да се случи, нали, по-нататък след този протест. Но според мен по-голямата част, нали, не бяха наясно защо точно протестират, защо този бюджет, срещу който всички се бяхме изправили, беше вреден за държавата и според мен, ако не си наясно защо протестираш, ти няма как да доведеш до това, да постигнеш това, което искаш в крайна сметка. Защото... Да, липсва стойност. Да, просто това, после видяхме как се опитаха да бюджета отново да мине метър, нали? Не е единично събитие, надявам се поне и смятам, че това ще си проличи на изборите съответно. Защото младите имат глас, хубаво е да имат глас и този глас трябва да се показва не когато е късно, когато опре ножа до кокала, а трябва да се покаже по мирен начин, когато се гласува. А ти сподели за бюджета, че всъщност тези хора не знаят защо са там. Всъщност този бюджет засягаше промените спрямо данък дивиденд. Данък дивиденд какво общо има точно с младите хора? По какъв начин той ги афектира или им влияе по някакъв конкретен начин? Честно казано, аз не съм напълно убедена, че на младите хора много им влияе данък дивиденд. Те допускам, че не знаете какво е това всъщност. Да, вчера четох пост, в който данък дивиденд се бърка с данък печалба. Данък печалба не е бил 5%. Само освятвам хората. Данък дивиденд е данъка за разпределянето на печалбата, да си усвоиш парите, които си генерирал един вид. Не знам колко засяга, извинявай. Според много наблюдатели на тези процеси от декември насам, причината толкова масово младите хора да излязат на улицата се дължи на тази арогантност, която беше показана по всевъзможни начини, било то през традиционните медии, радио, телевизия, преса, но и в социалните мрежи. Тези усвихвания, тези обиди, сочене на камери в лица, посочване с различни части от тялото и пръсти. Всяко подобно действие малко или много ескалира нещата до степен през декември да видим толкова много хора, колкото давно не сме виждали. Беше не толкова. Не само в центъра на София, тук ми се иска да припомним, протести имаше и в много големи и малки градове, в които честно казвам, аз лично никога не съм очаквал да видя струпване на хора, които да протестират срещу една власт, която управлява България повече от 20 години. Според мен хората бяха засегнати не толкова от икономическата гавра на бюджета, ами изцяло от моралната гавра, която се извърши срещу младите. В крайна сметка да приключим горе от темата, смятам, че това беше черешката на една доста горчива торта. Готвила се много дълго време и за това така всъщност се случиха и нещата и за това имаше толкова много протести, толкова маса, не само в столицата, но и в доста други градове, къде е по-големи, къде е по-малки. Имам и един насочващ въпрос, който всъщност е свързан с българската журналистика, защото имаше изключително много така изразено недоволство към всички български медии спрямо това, че протестите се разделяха на две части по мои наблюдения. Мирната част, която беше в първите 2-3 часа и след което като започваше шествието, всъщност ескалираше до такава степен. И въпросът на всички хора, включително и на младите, беше защо първата част, която е
първите 2-3 часа не беше отразявана според вас и било ли е целенасочено да се отрази само по някакъв начин пропагандирането на агресията, на насилието, на безредиците, защото всъщност тези хиляди хора, за които говорихме по площадите, се събираха доста по-рано, отколкото започваше да се излъчва така извънредната емисия. Ако... Тук чисто медийно има два нюанса. Първия е, че телевизиите, аз не съм останал с впечатление, ако трябва да бъда честен, без да искам да защитавам големите телевизии в никакъв случай, но тези протести бяха отразени и то от всички. 2013 си спомняме, че имаше една телевизия, която се направи, че протести няма. Нещо, което сега не се случи. От чисто техническа гледна точка в 7 часа, вечерта, когато започва централната емисия новини, тогава има живи включвания и тогава протестите все още бяха в мирната си част и след това в късните часове на нощта, когато вече започнаха ескалациите, съответно телевизиите започнаха да излъчват всичко на живо. Съответно, в една такава ситуация журналистите трудно могат да преценят ситуацията. Удря ги адреналина. Аз съм бил на терен в такава ситуация и знам какво е чувството. Ти си в някакъв транс. Буквално изпадаш в вакуум и трудно можеш да разсъждаваш логически, рационално защо се прави цялото това нещо, камо ли след това да го обясниш по начин на публиката, така че тя да събере цялата картина и да придобие ясна представа какво се е случило. Но и една от причините това да се случи, има предвид да се излъчва на живо ескалацията, е защото това е нещо, което привлича внимание. В България винаги шока, сензацията и агресията са били предпочитани от големите телевизии. Не случайно, много често, когато особено има в медиите го наричат суша за теми, на първо място в централните емисии са катастрофи, убийства и то в някакви световно неизвестни градове и села. Тоест новини, които нямат информационна стойност за по-голямата част от зрителите, но пък се излъчват в национален ефир, защото се правят лесно първо и второто, защото винаги привличат внимание. Исках и да ви попитам, понеже все пак в момента изборите наближават, 19 април, както всички знаем. Ако погледнем тенденциите от предишната избирателна активност, процентите, мисля, че на последните избори бяха под 30. Какви са вашите очаквания? Младите хора ще се активизират ли? Ще започнат ли да гласуват? Ще излязат ли? Ще подкрепят ли партията, която смятат, че е редно? Мария? Аз очаквания нямам много високи, защото смятам, че хората, които са гласували преди протестите, ще си гласуват и след. Ще е страхотно, ако се повиши избирателната активност и ние от това имаме нужда, но трябва да погледнем и какви партии изобщо има на хоризонта, какви са реално нашите опции и за кого можем изобщо да гласуваме в крайна сметка, защото според мен много хора не гласуват и на база принципа, то аз няма за кой да гласувам, или пък от страна на младите, че аз ще ида да тура един глас на майтап, което аз съм го чувала многократно съответно. И надявам се да се повиши избирателната активност. Аз лично ще гласувам, както гласувах всичките 22 пъти в последните 4 години. Така че... Видяхме на протестите огромни плакати Gen Z is coming. Смятате ли, че наистина ще дойдат и ще направят активно участие на тези избори? Наистина ще гласуват? Ще се вдигне ли всъщност? Ще се намали ли продажбата на гласове? Може ли само, извинявай, да прекъсна да се включа, защото Gen Z is coming, но за момента виждам Gen Z основно не готово да гласува, а готово да бъде гласувано за него. Има масово много млади хора, които те още не са завършили образованието си, а вече са в някакви партийни листи, което от моя гледна точка, да, гражданска активност е, но на каква база е? Те могат да бъдат в младежки организации, но за да бъдат в листи трябва да имат 21. Да, аз съм на 22 и не съм завършила още висшето си образование. Да.
Да. Аз имам бивши съученици от гимназията, които в момента са в листи на партии. И това са хора без житейски опит, без завършено образование, както и Мария каза, висше образование. Тоест, вие смятате, че това е негативна точка. Защото нали искаме младите да вкарат промяната с младото виждане, с нали, модерното, с новото, с истинското, защото искат да останат и да продължат живота си. Да, ама ти за да направиш една качествена промяна, трябва да имаш най-малкото житейски опит, за да я случиш, и не е нужно да си в парламента, за да бъдеш полезен на обществото. Има много други начини, особено като си на 20 години, как да го правиш. Един от начините ти самия го спомена в въпроса си, младежките организации. Не младежките политически организации, а младежките организации, които застъпват за различни каузи. Аз лично винаги до сега и ще продължа да гласувам за хора, които имат каузи и някакъв бекграунд и трак рекорд на чист български. Хора, които не са професионални политици, защото когато станеш професионален политик, някакси за теб това е единствената възможност ти да изхранваш дори семейството си, ако трябва да стигнем до това битово ниво, и съответно правиш всичко възможно да се задържиш на власт или да запазиш своето място в парламента, което със себе си носи различни зависимости. Мони, ти да Така е, да, абсолютно. Сега аз да се изразя на чист български вече. Ние сме Gen Z имаме, подкаст. да, младите имаме много хляб да ядем. Това е факта. Да, искаме участие, но това, което и Крис току-що застъпи, е, че трябва да имаме някакъв опит, някакво разбиране. Трябва да има образованието, за да можем да се включваме по-активно, чисто политически. Така че само по себе си не изглежда като проблем да имаме такива млади хора, примерно на по 21 години в политически партии, но реално това е един проблем, защото те се влияят лесно. Това е истината, няма какво да си говорим. Младите сме по-склонни да се повлияем с вълната, с един или друг стимул. Така че за мен не е това етапа, в който да се включваме. Има какво друго да направим, преди да решим, че искаме да се впишем към някоя партия. На 25 пак си млад, но си с висше образование и някакъв житейски опит, но както се казва, Да. ще поживеем и ще видим на 19, а и след 19 април реално най-ясният резултат ще го видим, може би няколко месеца след изборите, вече когато се конституира новото Народно събрание и евентуално следващия Народно събрание ще има, Министерски съвет е да. под въпрос дали ще има, да. Добре, благодаря ви много за този разговор и това беше всичко от нас за първия епизод на подкаст Space. Stay tuned! Stay tuned. Благодарим ви, че до гледахте. скоро. До скоро. До следващия път. До следващия път.